Към двора на къщата дограмата е с почти цялата височина на дневната, с високи прозорци. Виждате, че и на втория етаж прозорците позволяват да влиза светлина в къщата. Иначе от тук това се влиза в просторна всекидневна, откъдето с стълби се качват на втория етаж, където са спалните, съответно с санитарните помещения към тях. Къщата като конструкция е монолитна, стоманобетонова и съответно изпълнени всички мазилки, замазки, електроинсталация съобразно проекта, ВиК, разбира се, и ОВК инсталация, която може да се изпълни както радиаторна, така и с подово отопление. Източниците на топлина съответно са газово котле или термопомпа, включая може и двете, като някои клиенти предпочитат и мултисплит система за климатизацията.